Лав 3 плюс 120. Лав 5 70. Десен 3 през мост, веднага лав 4 дълъг фракция 120. Десен 4 минус не вътре 120. Десен 4 70. След превала лав 43 не вътре, веднага десен 3 плюс и лав 4 дълъг може фракция и десен 4 не вътре 120. Лав 5 100. Десен 5 дълъг през превал 80. Лав 4 фракция леко вътре 120. Десен 5 може мята леко вътре 200. Намализа на дървото десен 3 минус дълъг късно и лав 3 плюс 60. Намализа лав 3 веднага десен 1 50. Десен 4 и лав 3 4 60. На ската десен 5 дълъг фракция 50. Лав 4 40. След превала лав 3 не вътре и десен 3 плюс дълъг и лав 4 60. Десен 3 плюс 60. Десен 4 веднага на превала лав 3 минус дълъг 30 десен 1 80. Отвори за десен 4 120 през превал. Края отвори за лав 4 дълъг късно и десен 4 къс и лав 4 150 през превал скок. На върха дръж ляво скок 50 и на стопа отвори за десен 2 плюс 150. След превала лав 3 80. На превала десен 4 100. Изпира и рано за десен 2 минус. Веднага лав 2 плюс 3. И на превала десен 2 плюс отваря дълъг не вътре 60. Лав 4 4 100 през превал с неравности. На бетона лав 4 дълъг 60. Десен 4 минус отваря дълъг 120. Десен 5 дълъг. На превала лав 4 30. Намали на знака десен 2 120. Лав 5 70. Десен 3 през мост, веднага лав 4 дълъг фракция 120. Десен 4 минус не вътре 120. Десен 4 70. След превала лав 43 не вътре, веднага десен 3 плюс и лав 4 дълъг може фракция и десен 4 не вътре 120. Лав 5 100. Десен 5 дълъг през превал 80. Лав 4 фракция леко вътре 120. Десен 5 може мята леко вътре 200. Намализа на дървото десен 3 минус дълъг късно и лав 3 плюс 60. Намализа лав 3 веднага десен 1 50. Десен 4 и лав 3 4 60. Маската десен 5 дълъг фракция 50. Лав 4 40. След превала лав 3 най-вътре и десен 3 плюс дълъг и лав 4 60. Десен 3 плюс 60. Десен 4 веднага на превала лав 3 минус дълъг 30. Десен 1. Десен 1 80. Отвори за десен 4 120 през превал. Край отвори за лав 4 дълъг късно и десен 4 и лав 4 150 през превал скок. На върха дръж ляво скок 40 лав обратен.
Рашлаво 40 скок, ляв обратен, 30. Десен 1. 60. Десен 4 плюс, 80. Десен 4 веднага ляв 4, 80. Ляв 5, 100. Ляв 5 къс, 120. Отвори за десен 4 минус дълъг с внимание, 60. След превала ляв 4 през финал 5, 150. Десен 5